Здравейте от басейна! Казвам се Никола Арбалиев и съм преподавател по плуване в морско училище Никола Вапцаров, град Варна. Днес искам да ви представя упражнения от моята иновативна методика за начинаещи пловци на стила крол координация. Видеята ще бъдат разделени на по-кратки и съдържателни епизоди, но преди да започнем с упражненията, искам да напомня, че водата не е естествена човешка среда и трябва да се адаптираме към нея. Всеки начинаещ пловец трябва да научи два основни фактора, които ще му помогнат да се отпусне и да усети своето тяло близо до водната повърхност. Първият фактор – това е собствената плаваемост. Тя е различна при всеки човек и зависи от съотношението в тялото на мазнини, мускули и кости. Втория фактор – това е подемната сила на водата. Тя зависи от площта на тялото. Какво имам предвид? Ако сме с сгънати ръце и крака и главата е нагоре, площта на тялото намалява, а оттам и подемната сила. Съответно, тялото ще започне да потъва и ще има голямо водно съпротивление. Но ако ръцете са опънати от раменете, главата е прибрана надолу, а краката са шпиц с задържани и спънати пръсти, то тогава площта на тялото се увеличава, с което и подемната сила също. А тялото ще бъде близо до водната повърхност и ще е в една линия с по-малко водно съпротивление. Нашето обучение ще започне с основата на всеки стил, а именно това са краката. Правилното ритане на краката поддържа тялото в една линия и отпуска рамения пояс, като така човек по-лесно може да контролира движението с ръце и глава. Правилното движение на краката започва от тазобедрена става, с леко сгъване в колянна става и завършва с шпиц в пръстите. Краката трябва винаги да са събрани близо един до друг. Движението трябва да е с по-къса амплитуда и да завършва с къмшичест удар. Първо ще се упражняваме на стената, като ритаме по корем или крака на крол, а после с подвижна опора или с така наречената дъска за плуване. Може би най-важният фактор за начинаещия пловец е дишането във водата. Трябва да знаем, че нашите мускули работят с кислород. Ако ние научим да си вземем въздух правилно, то тогава ще сме спокойни и ще си контролираме движенията във водата. Трябва да се научим да си вземаме моментно и пълноценно въздух. Прибираме главата под вода и започваме да издишаме първо през носа, но по-бавно, а после през устата и през носа едновременно по-бързо, за да издишаме целия остатъчен въздух под вода и после при плавно повдигане на главата си поемаме само един път моментно и пълноценно въздух. Трябва да се научим да съчетаваме правилното ритане на краката с моментното дишане в водата. Като започваме да се упражняваме първо от 1 до 2 дължини, на всяка дължина спираме и издишаме на място, като правим 5 или 10 пъти издишвания във водата. Следващото упражнение е на гръб или така наречен гръбен крол. Тялото трябва хубаво да се облегне на водата. Брадичката, когато вземаме въздух, идва леко към гърдите, а после назад. Движението на краката започва пак от тазобедрена става. Коляното тук се сгъва и излиза леко на повърхността, като е важно да се завърши движението с изпънати пръсти в шпиц. Краката трябва да са винаги събрани един до друг. Важно е да не се бърза. Когато упражняваме, завършваме правилно движението с крака.
Основата на моята иновативна методика на обучение започва на стила гръб, но това ще е и темата на моето следващо видео. Сега ще ви покажа всички възможни средства, които могат да ви помогнат във водата. Започвайки своето обучение с плавници, те ще ни помогнат да задържат тялото близо до водната повърхност, като увеличат инерцията на създалата се инерция, когато ритаме с краката, така ще отпуснем и контролираме по-лесно своето тяло. Ще представим и макарон, след което дъска, които също увеличават плаваемостта и така потъваме по-трудно. Ако това видео ви е харесало, моля, поставете по един палец нагоре и се абонирайте за канала, защото така видеото ще достигне до повече хора, които могат да се научат да плуват. И не забравяйте, плуването е умение за цял живот. Нека да се научим да плуваме правилно. Благодаря ви!